Здравейте, колеги! В началото ще направя едно съобщение, което излезе и по медиите, след това ще го коментираме. Вчера Европейския съюз удължи с още 6 месеца до 15 септември 2017 година действието на индивидуалните санкции срещу граждани и фирми в Русия и Украина. Българското правителство е приело с мълчаливо съгласие това решение, за което ние искаме да поздравим и президента Радев и служебния премиер Герджиков, че са проявили последователност по отношение на политиката на нашето правителство и че се е продължили. Това е разумно решение, защото по този начин България заедно с останалите 27 държави членки на Европейския съюз е препотвърдила участието си и солидарността си в рамките на Европа в един много сложен момент и на международните отношения, и на кризата в отношенията с Турция, и в момент, в който се дебатира Европа на две скорости. Нашето разбиране е, че единствената защита, която можем да получим в тази сложна обстановка, е членството ни в Европейския съюз и НАТО, и тази наша позиция е последователна. Тя не се променя според предизборните кампании и според конюнктурните нагласи. В този смисъл продължаваме да бъдем обезпокоени от позицията на Българската социалистическа партия, която е за налагане на вето на санкциите срещу Русия. Точно в момента, в който Европа има проблем, ние имаме проблем като част от Европа, защото ние сме външна граница на Европейския съюз и отношенията и сблъсъка между Турция и Холандия ни засяга пряко, точно в този момент за нас е крайно неуместно България да се отделя от семейството, на което принадлежи. Господин Главчев. Добър ден. Изчакахме до този час, за да видим дали ще има реакция от лидера на Българска социалистическа партия госпожа Корнелия Нинова, тъй като знаете, че тя пространно говори на Длъшин Ашир, че ще налага вето на санкциите, и беше редно след това съобщение, тази новина, която беше съобщена всъщност вчера още, да вземе някакво отношение, тъй като по различни събития и с страната, пък и по медии твърди, че ще наложи вето върху решенията на Европейския съвет. Може би не прави разлика или не знае, че вето се налага на площад Шуман в Брюксел, а не на площада в Крушовица. Механизма на ветото се изява е такъв, че трябва да се заяви на Европейски съвет. Сега можеш и спокойно да подготви позицията на служебното си правителство, но за нея е по-лесно да казва, че той е на ГЕРБ, който е един от най-големите абсурди, които сме чували в съвременната политическа история на България, но както и да е, може би също така ще каже, че и президента Радев е бил кандидат на ГЕРБ, който също миналата седмица подкрепи решение на Европейския съвет, макар и опаковано по друг начин, че е изразена готовност, но изразената готовност след изразяване на тази готовност пък ще бъде дадено това решение за сета, разбира се, става въпрос, ще бъде дадено на Конституционен съд. Та госпожа Нинова обаче въпроса, като някак си се губи тук из медийното пространство от вчера до днес, може би се чуди какво точно да каже, дали пък не са се объркали от служебното правителство, пак като не са изявили позиция, но механизма е ясен. Експерти от правителството подготвят
мнението на България по позициите на съвета. Така че никой нищо не е казал за каквото и да било вето и толкова по-добре. Нашите поздравления, нашата позиция е такава, че трябва да се спазват европейските решения, европейското единство е особено важно. И такива сигнали колебливи, каквито изпраща госпожа Нинова като потенциален бъдещ премиер, дай Боже да не се случи това на България, самите такива послания, които излъчва в пространството, те стигат до нашите партньори в Европа. И в момент, в който се обсъжда дали да е на една или на две скорости Европа, и всички останали заявяваме, че сме против това да бъде на две скорости, такива сигнали поставят, ако позволите тази метафора, кръка на европейския механизъм на съединителя, за да включат даже не и на втора скорост България, но и направо на задна, може да кажем да не издържи скоростната кутия, ако въобще госпожа Нинова стане премиер на България, може би ще се чупи въобще и скоростната кутия. Спирам с метафорите, разбирате какво искам да кажа. Губи ми се госпожа Нинова по темата с ветото от вчера, след като има решение. А един добър пример какво се случва, когато Европа е единна, е вчерашното съобщение от руския газов гигант Газпром, който ще позволи на 8 европейски страни, включително България, това са България, балтийските страни Литва, Естония и Латвия и Вишеградската четворка Полша, Унгария и Словакия, да прилагат конкурентно ценообразуване на свободните си газови доставки. Газпром не го е направил това с много голямо удоволствие, просто е тегнала заплахата върху него от 10% глоба от оборота. И в резултат на единните усилия на Европейската комисия, на Европа като цяло, виждате, че има реални резултати за България, които ще бъдат с съвсем реално числово изражение. Това е и в резултат, си спомняте, на позицията, която имаше и правителството на ГЕРБ, винаги да бъде съгласувани с европейското законодателство, позицията ни с руския газов гигант, и дават и резултати. Между другото, това ще позволи и изграждането на връзката с Гърция да бъде в двете посоки, това решение на Газпром. Правете разлика, последователни сме били винаги, виждате какви са резултатите. Обратното е говоренето на едно в България, говоренето, т.е. мълчанието в Европа, когато стане да се изразява позиция. Мисля, че всеки може да прави своите изводи. Само ще допълня с едно изречение. Ние имаме една и съща позиция, освен във времето, но ние имаме една и съща позиция както в България, когато даваме пресконференция пред вас, така и когато отидем на Съвет на Европейския съюз и на всякакъв тип европейски формати. Нашата позиция е монолитна. И тя е, че България е в Европа, и мястото ѝ е там. Ние нямаме еврофобска и антиевропейска позиция в България, а в Брюксел да полягваме както ни кажат. Напротив, ние успяхме да издействаме доста европейски политики, особено по отношение на опазването на границата, да ни помогнат, и 160 милиона евро. Успяхме да превърнем този въпрос в център на вниманието на цяла Европа, и то с твърда позиция. Но твърдата позиция в Европа означава да съчетаеш свой интерес с европейския интерес. А не да казваш, че ти ще се отлепиш от Европа по някакви линии и след това да очакваш солидарност от Европа. Солидарността е за всички. И ние сме абсолютно убедени в тази теза. Мислих да кажа още нещо, но съм изненадан от присъствието на госпожа Десислава Танева тук. По какъв повод сте ви, госпожа Танева? Не мога да говоря на въпроса. Аз съм по друга тема и не извънредно, и бих предложила първо да отговорите на въпросите, като моето присъствие не беше планирано. Имате думата за въпроса. По темите, които ви представя. Нека да сме ясни.
ние се придържаме към европейската позиция и сме последователни в това си придържане към европейската позиция. Впрочем, струва си да отбележим, че става въпрос и не срещу санкции срещу държавата Русия, срещу физически и юридически лица, които най-вероятно няма да се занимават с внос и износ на корнишони. Но въпросът, който е следващия, който ми зададахте, беше за много напрегната, виждате, обстановката в Европа. Още по-важно прави единната европейска позиция въпроса. Притеснени сме от изострянето на тона между нашите партньори от Европа от една страна и Турция от друга страна, тъй като сме членове на европейското семейство, а Турция е наш съсед, т.е. ние сме на първата линия, ако не дай си Боже, има някакви проблеми. Освен съществуващия потенциален проблем с бежанците, който ние за момента сме го владяли до такава степен, че наистина минава по един бежанец през границата и не е пресилено това. Но това потенциално нарастване и ескалиране на напрежението няма как да не ни притеснява. Отново сме единни в семейството на Европейския съюз. Поздравяваме още един път президента Радев за позицията, която поддържа европейска позиция, макар и с някакво леко разклащане, но то е обяснимо, защото идва от партията, която го излъчва за президент. Но въпреки това той сега се държи изключително достойно като български президент, какъвто би трябвало да бъде всеки един президент на всички българи. Разбира се, че сме категорично против. Няма нито една страна, не би трябвало да се меси във вътрешно-политическия живот на друга държава. И това едва ли би изненадва, като ви го казвам. Аз наистина съм извънредно и се извинявам на тези от вас, за които тема за неделя е далеч от ресора им. Но все пак исках да използвам обявената преди това пресконференция. Първо да анонсирам, че експертният екип на ГЕРБ ще даде утре тук в централата в 10:30 пресконференция на тема действията, извършени от служебното правителство по време на мандата им до сега. Като искам да анонсирам темите. Първа тема. Заповедта за спиране на мярка 10 и мярка 11 от сегашния министър на земеделието и храните за нови приеми. И обяснението, че е изхарчен бюджета или че липсва бюджет и всичко в този порядък, като всяко действие в тези месеци половина, безспорно се обяснява с действие или бездействие от предходното правителство. Очевидно, сегашното правителство, спреки указания на Позитано 20 и на БСП, става пряк участник в предизборната кампания. Тук съм подготвила таблицата с екстраполация на бюджетите по отделните мерки. И искам неотговорно да заявя така, както го заявявам пред всички земеделски производители, посрещите като ходя с тях. Мярка 10 трябва незабавно да бъде отворена за нови приеми, с изключение на орнитологичните направления и предпазване на почвите от ерозия. Орнитологичните направления бяха спрени за нови приеми още миналата година. За всички останали приеми екстраполацията е, виждате, достатъчно ясна, че до края на програмата за развитие на селските райони остават над 42 милиона евро за поемане на нови ангажименти. Мярка 11 – биологично земеделие. Екстраполацията на данните до края на програмния период, не отчитайки проверките от последната година, където имаше близо 30% установени нарушения, респективно спиране на това подпомагане, показват недостиг от едва 5 милиона евро, който би се компенсирал дори да нямаше такъв висок процент на нарушения, а само от средните корекции в размер на 5% всяка година. Това е изключително важно за земеделските производители и аз поемам отговорността за думите, които казвам, че тази заповед трябва да бъде отменена и приема възстановен. С цел да бъдем наистина диалогични, както винаги сме били, утре сутринта в 9 часа в Министерството на земеделието и храните
експертният екип на ГЕРБ по земеделие ще очаква министър Бозуков и подробно ще му обясни как се смятат бюджетите и екстраполацията на бюджета по агроекология и климат до края на програмния период. Ние очакваме целият експертен състав, на който той разчита, очевидно повече разчита на политическата всеотдайност и изпълнение на политически указания, за да стигнем до единно становище в интерес на земеделските производители. А то е само едно. По мярка 10 има достатъчен бюджет, без направленията, които обясних, орнитологичните и почвената ерозия, да бъде отворен приема за нови бенефициенти. Извън това има други детайли, ако медиите бяха с ресор земеделие, щях да вляза в по-голяма подробност. Второ, по отношение на дадени договори, аз го слушах по радиото през конференцията, мога да не бъда съвсем точна, да бъда извинена, но смисъл един и същ. По повод обявеното отдаване на прокуратурата на договори за поземления кодекс. Първо да започна с това, че въпреки политическия реваншизъм, все пак бе анонсирано, че работата по кодекса ще продължи, тя ще бъде завършена. Това е стратегическа и важна цел за устойчивостта на българското земеделие. И аз съм готова, за да се постигне тази цел за българското земеделие, да мина през каквито трябва проверки. Нито ще ми е за първи път, вероятно като влезеш в битката няма да ми е за последен път. Всичко е публично, качено е на сайта. Пак казвам, най-важното, което все пак за мен е удовлетворително, че дори от това реваншистско правителство бе обявено, министерство, извинявам се, защото не мога да твърдя същото за останалите министерства, че работата по кодекса трябва да продължи и това да бъде завършено. Това е един стратегически фундаментален въпрос, който трябва да го решим, който е закъснял за неговото решение. И работата по това е дори така доста закъсняла. Липсата на визионерство в това прави така, че условията на присъединяването ни в Европейския съюз да доведе до това, че в България най-либералният режим на поземлените отношения по отношение на правата, разпореждането, управлението със земеделска земя, за разлика от старите страни членки. Това направи нашия пазар най-отворен за чужди капитали в земя и, разбира се, под най-голям натиск нашите земеделски производители. Така че на тази тема мога само едно да кажа. Всичко бих изтърпяла, за да може България да има поземлено законодателство, съвременно, такова каквото има в другите страни, на които сме на общ пазар, и такова каквото защитава българския национален интерес. Българската земя да се работи за български, от български земеделски производители и осигурява националната ни хранителна сигурност. Всичко е публично и да не го проверяват служби. Всеки от вас, всеки компетентен човек може да го провери, да не говорим, че той договорът дори не е разплатен, но това е детайл. От самото начало на влизането на служебното правителство в мандат, специално за Министерство на земеделието и храните, какво наблюдаваме? Всеки ден брутален реваншизъм, уволнение на кадри, възстановяване на митични кадри на БСП, повечето в пенсионна възраст, със сигурност качихме средната възраст 15 години на средния менеджмент. Няма лошо. БСП работи за партийния си елит, нищо, че новите лица са по плакатите. И забавене. Забавене на целия оборот. Нещо, за което всички се притеснявахме, нещо, от което са притеснени и земеделските производители. Независимо от този брутален реваншизъм, нашият експертен екип е готов на всякакъв диалог, за да докаже тезите си и да обясни как трябва да бъдат взети решенията, така че да са в полза на земеделската общност. По всички останали детайли от днешните информации, по това, което искаме да кажем, утре надявам се, че министърът на земеделието и храните ще бъде достатъчно диалогичен, за да чуе как трябва да се смятат екстраполациите на бюджетите и да вземаме решение да спираме ли мерки или не, след което тук в централата ще дадем пресконференция на тази тема. Благодаря.